Перата за изпълнението на Катрин Тасева на нейните бухалки. Страхотна атмосфера създадоха и в двата дни тези наши фенове, гласовити, подкрепящи, много емоционални. Мисля, че колкото и да се така, да се опитват да се абстрахират до някъде, защото да не им повлияе на гимнастичките тази така еуфория, при всички случаи им помага, зарежда. Катрин Тасева има една наистина много сложна композиция на бухалки, наситена със страшно много движения, със страшно много майсторства, трудни и сложни. Много изтискам палци да успее да се покаже по най-добрия начин на това на какво е способна. Музиката на бухалките от филма Исус Христос суперзвезда, така че пак очакваме танцовална, много музикална композиция. Успехи пожелавам. Отличен, мисля, че много хубаво съчетание изигра, много стабилно беше. Зарадва ги с бухалките, много динамични. Да, именно зарадва ги. Всички ни зарадва, то е ясно. Въпросът е, че те са толкова бързи и динамични.